Една много удобна функционалност в Word 2013 е въвеждането на бутончето Line Spacing автоматично в менюто Home, като по този начин, след като маркирате текста, вие можете направо от тук да си изберете какво да е разстоянието между редовете в самия абзац. Друго важно нещо е, че можете този абзац да го оградите в определена таблица, ето по този начин, да стане като рамка. Като много удобна функция също е и запаметяването на определен стил на писане. Тоест, ние можем да изберем, да речем, дадения текст да има определен шрифт с размери, които бихме желали да запаметим, и когато използваме определен текст, може да ги прилагаме автоматично. Нещо подобно на функцията формат Painter. Речем, избрали сме ето този размер на текста, сега ще го извадя от тази рамка. Единият вариант е да го провлачим направо и да изтрием самата рамка, а другият вариант е, разбира се, да изберем да няма абсолютно никакви рамки. Избераме No Border. Така. След като сме си решили, че ето това ще е нашият стандартен шрифт, който може да използваме сравнително често, идваме тук в Styles и избираме от падащото меню, ето тук, тази малката стрелкичка с чертичката, Create a Style. Избираме наименование на стила, който ще се казва, да речеме Bold Italic. Bold Italic. След като сме го избрали, тук може да си видим как ще изглежда шрифта. На модификацията може допълнително да променяме, например да е двустранно подравнен текста, да избереме какво да е разстоянието между буквите, между редовете, и съответно да променим нещо като цветова гама и още много такива работи. Въвеждаме го с ОК и ето виждате, вече си имаме един готов запаметен шрифт. Как да разберем, че наистина го имаме запаметен? Ами просто маркираме си, ето го, Bold Italic, който го наименовахме, и виждате, че стана по същия начин, по който сме избрали. Ето аз, например, съм запаметила шрифт стандарт, при който избирам си абзаца и избирам стандарт. Ето това е стандартното Times New Roman 12, без никакво междуредие, без никакво разстояние на първия ред за абзаца. Още мъничко остана от менюто Home. Случвало ли ви се да имате огромен текст и да ви се наложи да търсите определена дума или пък някаква стойност? Така, например, искам да намеря думата чайка в огромен текст. Отиваме на Find и оттам написваме думичката чайка и виждате, че с дебелен маркер ни се показват думите, които се срещат в текста, след като сме ги задали. Друго интересно нещо е, че можем, освен дадената дума да я намерим в текста, можем и да я заменим. Да речем, вместо чайка сме решили да не е чайка, ами да е чапла. Отиваме в Replace и оттам думата чайка избираме да бъде заменена с чапла. Ето така. Най-хубаво е да се издърпате отстрани някъде този прозорец Find and Replace и да наблюдавате какво се случва с думите, защото понякога искате да замените една основна дума, а има варианти на думата и не е приятно, ако замените дума, която вие не искате. Когато дадете Replace, първо ще ви намери думата и когато натиснете, тя вече ще бъде заменена. Ето виждате. Чайка премина в чапла и сега ако дам Replace на тази намерената дума, тя ще бъде заменена. Ето, сега ми съобщава, че всички думи, които
сме търсили като чайка, са били заменени като чапа. Ето така. Още една интересна функция, това е Select. Когато имате, пак казвам, огромен текст, който искате да маркирате, единият вариант е да хванете абсолютно целият текст, да го маркирате по линията, когато са много страниците, а другият вариант е да използвате от бутона Select All. По този начин маркирате абсолютно всичко, което имате в текстовия документ. За ваше улеснение е въведена и клавишна комбинация на тази функция. Използва се клавиша Ctrl плюс буквичката A. По този начин, ето виждате как целият текст се маркира и сега само с бутона Delete изтръгвам абсолютно всичко. Не ми е нужно да трия едно по едно с Backspace-а, така че препоръчвам ви тази функция да използвате. Това е за сега от менюто Home. Следващия път ще учим Insert.